Боже, момичета, когато Настя и Мери видят това, ще бъдат шокирани. Това не е ли малко грубо? Нека откачат. Даяна, закачи. Добре. С какво се занимавате, момичета? О, забравихме, че има плъхове за тъгала. Вижте, момичета, това не е ваша работа. Съобщението е за специални хора. Яна, хайде да видим. Много ми е интересно. Кой ще напусне идеалното училище на Бъни днес? Олеле, наистина ли сме ние, Лейла? Спокойно, Яна. Фрокс, те остават. Бъни остават. Зет остават. Лузерите също остават. Футболистките, баскетболистите остават. Настя и Мери! Охо, Бъни може ли да са строги? Винаги съм мразила Мери и Настя. О, сега ще е перфектното училище. Ще има по-малко смотани тинейджери. Момичета, сега си представете, че ние можем да заемем тяхното място. Сигурна ли си? Момичета, не е нужно да се опитвате да бъдете някого. Бъдете себе си. Е, вече искам да видя лицата на Настя и Мери, когато прочитат това. Тогава нека ги извикаме. Какъв е проблемът? Проблемът е, че вече е време за час. Бързо отивайте в класните стаи. Какво правите тук? Божичко, ще се видим в междучасието.